Уважаеми зрители, отново сме на столичния стадион Георги Аспарухов, където само преди 15 на секунди шведът Мартин Ингварсон даде началото на второто полувреме. И нека да проследим тази първа атака след чудесния пас на Даниел Боремиров към Телкийски и ударът, който преди мъничко отправи Седрик Бардон, един от най-добрите футболисти в синия тим. След първите 45 минути никакво предимство за французите, след като в първия матч в Оксер те водеха с 2-1. Коприваров успява в 25-та минута да накаже отличния Фабиен Кол и така сините вече имат психологическо предимство и ако така завърши този матч, те ще бъдат победители. Продължава и европейският футболен маратон на Българската национална телевизия, но да проследим тази атака, която завършва с ъглов удар след пробивът на Саня. Елин Топозаков успя да изчисти топката. Да проследим това изпълнение. Петима са отборници на Лашуер, който ще изпълни са в наказателното поле на Левски. Там най-високо скочи Боремиров и Лусил Вагнер. Чисти в тъч. Много не се ще този европейски футболен маратон да се превърне в един огромен 29 септемврийски празник на народния футбол. В матча ЦСКА Байер Леверкузен червените успяха да забудат една перла и да оформят една 29 септемврийска огърлица. Надяваме се, че сега сините ще удържат своята преднина, своя аванс и по този начин ще нанижат още една перла в българското присъствие в този авторитетен европейски клубен турнир. Груба грешка на играча с номер 2. Това е Йохан Раде. Нека да си припомним и действащите лица. Станимир Стоилов и Жак Сантини не направиха никакви промени след почивката. Съставът на Левски: на вратата с номер 1 е Петков, с номер 4 Томашич, 6 Ричард, 7 Боремиров, 17 Бумовчийски, с 20 номер Ангелов, 21 Телкийски, 25 Вагнер, 27 Бардон, 77 Коприваров, авторът на единствения гол до този момент в 25-та минута, и с номер 11 капитана на тима Топозаков. Оксер: на вратата с номер 1 е Кол, 2 Раде, 4 Гриктинг, 6 Виоло, 8 Лашуер, капитан на тима, с номер 11 Акале, с номер 12 Миньо, 13 Берсон, 9 Пиерони, 29 Саня и с номер 24 Диаби. Играта е спряна, ще бъде оказана медицинска помощ на Боремиров, срещу когото беше извършено нарушение. Изобщо за представянето си до почивката възпитаниците на Станимир Стоилов заслужават само похвални слова. Те постоянно пресираха своя съперник, изиграха много разумно тези първи 45 минути, действаха с особен прагматизъм, нещо, което много рядко виждаме в представянето на българските отбори на европейската клубна сцена, тъй като там те се водят предимно от чувства, докато сините са израсли като характер, поне това ни посочи първото полувреме. И наистина имаше абсолютен синхрон в всички звена на тима. Много добре се осъществяваше прехода от защита в нападение. Когато имаше условия за маниеносни контри, много добре действаха Боремиров, Ричард и Седрик Бардон. Още веднъж по какъв начин беше контузен Боремиров. Ето виждате, в първи момент дори Ингварсон посегна към своето джобче, може би за някакъв картон, но след това прецени, че едва ли това е необходим за усмиряване на страстите. Пиерони, който заедно с Канга Акале през първата част внесоха най-много напрежение пред вратаря Петков. Саня. Берсон, повече се очакваше от него.
Изглежда Жак Сантини е направил една корекция в своята халфова линия, тъй като Берсон вече го виждаме по-често в дясната зона на полузащитата, докато до почивката той вземаше място в центъра, точно зад Лашуар, капитана на тима. Томашич към Милан Коприваров, който заслужава само добри думи за своето представяне. Не толкова за гола в 25-та минута, но най-вече за огънят, за хъса, за вдъхновението, с което играе този матч. Между другото, още в 15-та секунда на срещата той имаше възможност да комбинира с Мечо Телкийски. Тогава не сполучи. В 19-та минута изскочи на огнева позиция, но за наше съжаление ударът му с глава премина на сантиметра от горната града на вратата, охранявана от Фабиен Кол. И отново силни минути за сините. Бардон. Много спокойствие внасят неговите ходове и те са почти недешифрируеми за защитниците на Оксер. Изобщо това е един футболист с изключителен футболен интелект. Вярно е, че няма достатъчно игрова практика за тази година. Не е напълно физически готов да изиграе 90 минути в един такъв отговорен матч, но пък със своя опит, със своята рутина и най-вече с футболната си енциклопедичност е, може би, най-полезният играч на сините в срещата. Да, Седрик Бардон, който дойде от френския Le Havre, все още не се е вписал добре в състава на Левски. Мисля, че това ще стане в следващите матчове, но до този момент играе чудесно. А от друга страна, Станимир Стоилов, откакто пое отбора през 2004 година, налага една и съща тактика, не я променя в нито един матч. Това той самият го е казвал нееднократно. И ето, че този факт дава резултат, макар и със скромна селекция или почти никаква. Виждаме, че Левски играе добър футбол и се противопоставя по много успешен начин на носителя на Купата на Франция. Георги Петков ще вкара топката в игра. Там е Боримиров, ветерана, без който Левски не може. Еромуигбе. Пас към Бардон. Не мина обаче тази топка. Иначе французин ще излезе в чиста позиция. Тук много добра игра на Ричард Еромуигбе. Много работа върши той в защита. На всичкото отгоре и един от халфовете, които помагат в изграждането на атаките на Левски. Сега Коприваров. Тъч полза на Левски. Този път нямаше как да посочи обратната посока. Мисля, че гневните реакции на синия щаб показаха какво трябваше да бъде решението на един от асистентите на Ингварсон. Това е Петър Екстром, който след почивката допусна на 2-3 пъти неточни отсъждания. Точно при това, кой трябва да изпълни тъчовете. Това са тънки, много важни моменти в един толкова деликатен матч, където играят равностойни отбори. И където всяка една грешка може да бъде фатална. И отново сърцата игра на Елин Топозаков. Лусио Вагнер добре премина през Лашуер и тъч за французите. Милан Коприваров дигна ръка. Отново тактическо нарушение, което извърши Даниел Боремиров срещу играчът с номер 6. Това е Филип Виоло. Такава ще бъде картината след почивката. Сините ще играят доста разумно, организирано в защита. Важното е, че няма никаква паника след почивката. Дори ми се струва, че сините действаха много правилно в защитен план, когато трябваше да отразяват натиска, който Оксер осъществи след отбелязването на гола в тяхната врата. И Лусио Вагнер играе на сигурно. Ъглов удар. И отново към флагчето, което маркира мястото, където ще бъде изпълнен корнерът, е капитанът на Оксер.
Лашуер. Ян Лашуер, 33 годишния ветеран в селекцията на Гиро. Като казвам Гиро, имам предвид, че Гиро беше една епоха не само във френския футбол, но най-вече в този отбор, който наблюдаваме тази вечер, тъй като той го пое в далечната, вече много далечната 1961 година, а пак тогава Оксер просто е един анонимен френски клуб от регионалните групи и за всичките тези години Гиро успя да превърне този почти неизвестен до тогава отбор в един от много стойностните френски тимове, в един елитен отбор, който даде много на националния отбор на Франция. Гиро успя с този отбор да стане шампион през 1996 година. Стана носител на Купата на Франция на 4 пъти през 1993 година, 1996, 2003 и за последен път Оксер тази година успя да се добере до това стойностно отличие в френския футболен живот. Много внимателно действат сините. Елин Топозаков. Виждаме, че когато имат възможности да атакуват, те го правят това с 4-5 души. Ето и сега 5-6 футболисти в синьо са в половината на своя съперник. Когато обаче трябва да се защитават, сините много бързо се прегрупират от фаза нападение в фаза защита. Така трябва да бъде притискан Оксер още от неговата половина, когато владее топката. Отново отлична игра на Боремиров. За съжаление, Мечо Телкиски не можа да изчисти и много добра ориентация на Станислав Ангелов. Тъчете за Левски. Още една атака на Оксер беше отразена. Между другото, Гиро в Шампионската лига постигна едно много добро постижение с този Оксер. Преди 8 години успя да стигне до четвъртфинал, едно сериозно постижение. А пък в турнира за Купата на УЕФА през 1993 година неговият отбор дори беше сред последните 4 участници на полуфиналната права, както се казва. Сега да проследим тази акция. Преди това обаче беше маркирано нарушение на Бардон срещу Лашуер. И атака на Оксер. Отдясно Бакари Саня. Комбинира с Матио Берсон. Наляво е Раде. Отново Раде. Търси напред Пиерони. Той с глава. Това е Акале. Там Топозаков обаче го е захапал здраво този матч. Сигурно играе до този момент Левски в защита. Това е много важно. Все пак ми се иска, ако могат сините да изнесат играта малко в по-предни позиции, да не допускат толкова лесно французите да атакуват. Акале или Станислав Ангелов. Аут според главния съдия. Точно така. Акале игра последен с топката. Той е много зорко охраняван от Елин Топозаков, докато Томашич пък като че ли отговаря за действията на Пиерони, на Луиджи Пиерони, белгийското острие на Оксер. И двамата до този момент заслужават много високи оценки, както разбира се и Ричард. Внася спокойствие в сините редици. Опит за контраакция и отново Станислав Ангелов върна владението на топката си. Бардон между трима. Няма нарушение. Станислав Ангелов. Милан Коприваров. Лусио Вагнер е зад него. Тя обаче беше открадната от Лашуер. И тази контракция няма да бъде осъществена, тъй като Томашич се намеси по перфектен начин. Миньо. Централният бранител на Оксер Миньо в атака. Акале. Отново Миньо. Тъч в полза на Оксер. Ян Лашуер ще изпълни
Страничното хвърляне, капитанът на французите. Лашуер, центриране, там Георги Петков трябва да излезе и сигурно лови. Браво на стража на Левски. Много силно играе от началото на сезона Георги Петков. Много добри мачове направи. Еромуигбе към Коприваров. Предни позиции Домовчийски, в центъра на атаката в момента е Бардон. Задържат сините топката. Постепенна атака Боримиров. Връща към Георги Петков. Той шутира силно напред, където е Коприваров. Добре продължи Милан Коприваров. Сега Седрик Бардон. Ще стигне ли до топката французина? Да. Няма обаче до него футболист на Левски, с който да комбинира. Принуден да задържи. И в крайна сметка изгуби възможност за контратака за Оксер. Това беше Виоло, който търси Пиерони в предни позиции. Белгиец е с топката. В дясно е Лашуер. Срещу него е Томашич. Лашуер подава. Това вече е Диаби. Виоло. Удар на Виоло. Топозаков там добре игра. И в крайна сметка Георги Петков лови сигурно. 62 минута. Левски води с 1-0. Левски е близо до постижението да бъде в една от турните на 4 октомври в 1 часа в Нион, централата на УЕФА, където ще се тегли жребия за групите на УЕФА. Тогава все пак има още 28 минути. Атака за Оксер. Това е Диаби. Напрежението си казва думата в тези минути. Елементарна топка не успя да си спре френския футболист. Еромуигбе. Като пълнен властелин в центъра на терена. Усил Вагнер. Томашич. Той към Топозаков. Пас на Топозаков търсеше Телкийски. Станислав Ангелов игра там, Боримиров и Валери Домовчийски е с топката. Няма нарушение според главния съдия и ето сега вече отсъди. Груба проява на Жан-Паскал Миньо. Грубичко беше това нарушение срещу Даниел Боримиров. По-важното обаче, че сините могат да отдъхнат някоя друга секунда, да се организират в предни позиции. Домовчийски, Коприваров и Даниел Боримиров очакват топката. Милан Коприваров стигна до нея. Ричард Еромуигбе. За негово съжаление тя беше изчистена от Виоло. И Лусил Вагнер с елегантен финт охлажда ентусиазма на Саня. Елин Топозаков. Ангелов не бърза. Еромуигна. Уверено и с самочувствие сините разиграват в централната зона на терена. Ричард. Помага му и Милан Коприваров, тъй като Акале отново тормози сината защита. Лашуер, много опасна ситуация и добре, че пасът, който отправи капитана на Оксер, не стигна до предназначението. Жак Сантини подготвя две смени. Напуска Пиерони. И играчът с номер 12 Миньо в игра с 21 номер Бенджами и с 28 номер Пое.
Каси Пое, той отбеляза първия гол във вратата на Левски на матча на Бедешан. Отново влезна като резерва тогава, както и сега. Другият футболист, който влезе в игра, Бенжани Варовари, е от Зимбабве. Бивш футболист на швейцарския Грасхопърс. Сега атака за Левски, Домовчийски. Успее ли да вземе тази топка? Там Раде играе добре. Пас напред към Пое. Топозаков за пореден път играе добре, капитанът на Левски. Георги Петков изчиства топката в средата на терена. Там Бардон добре я свали към Коприваров, но не успя да се ориентира голмайстора за Левски. Шуер. Берсон задържа топката. Вагнер снове около него. А в същото време Ричард Еромуигбе лежи на терена. Сякаш изключи гледане си в тази ситуация. Ще има нужда от лекарска помощ. Мисля, че там Матео Берсон настъпи по десния крак Даниел Боремиров. Дано не се окаже това нещо много сериозно. Дано тази контузия отшумее веднага, тъй като Даниел Боремиров е ключов футболист в синия тим с отлична оценка до този момент. Ще му бъде оказана медицинска помощ извън очертанията на терена. Впрочем, това е Ричард. Но мисля, че Ингварсон беше длъжен да види проявата на футболиста с номер 13 Берсон. И дителен Георги Петков след този удар на Грихтинг. Ричард Еромуигбе отново е на терена, което е добре за сините. Като че ли обаче Мики доста дълго време след почивката Левски преотстъпва инициативата, макар че няма никакъв хаос, никаква паника, много организирано и храбро се бранят футболистите на Левски, но като че ли допуснаха противника да бъде много активен. Така е, Жак Сантини е казал на своите футболисти. Сега много добра изява на Георги Петков. Първо, по-сериозно неразбирателство в защитата на Левски. Трябва много повече да внимават в тези ситуации. Оксер тръгнаха напред, сега възможност за контратака. Как там Седрик Бардон не успя да подаде, да изведе Валери Домовчийски в добра позиция. Левски трябва да се възползва от пространствата, които се освобождават при този масиран натиск на Оксер. Притежават бързи футболисти Станимир Стоилов. Валери Домовчийски е един от тях. Боремиров добре играе. Сега Милан Коприваров дефаулиран тук. Нарушението извърши Матео Берсон. Милан Коприваров, който до този момент хвърля много сили. Връща се всяка атака в защита. Помага на своите съотборници. Сега Лусил Вагнер ще центрира. Късо към Коприваров. Опитаха двойно подаване, но не сполучиха. Тъджа в полза на Оксер. Санян напред. Търсеше Акале. Грихтинг тук връща с глава към своя вратар. Фабиенко обаче сигурен. Бардон печели поредната битка в центъра на терена. Домовчийски отнехта му е топката. И нова атака за Оксер. Ян Лашуер. Към Бенжани. Той добър пас. И много добра. Отново Георги Петков успя да фане този удар.
Пое, Роман Пое, 25 годишният френски футболист, отправи удара. По повторението. За части от секундата Томашич не можа да пресече това подаване и добре, че там самопожертвователно се хвърли Елин Топозаков и успя да притъпи този удар. И разбира се, крайно решителната намеса на вратаря Георги Петков. Христо Йовов се подготвя за смяна. На няколко пъти Станимир Стоилов каза, че това е скритото оръжие на Левски. Валери Домовчийски се бори. На помощ му се притече Бардон, обаче много добре игра Грихтинг и успя да дешифрира замисъла на футболистите на Левски. Лашуер по много нивен начин се опита да премине през Лусио Вагнер и шпагат на Милан Коприваров. Виждам, че заграва и Асен Букарев. Да видим каква смяна ще бъде извършена в състава на Левски. Валери Домовчийски между двама все пак успя да се пребори и тъчете за сините. Да много бяха и играчът с номер 4 Грихтинг и Виоло. Милан Коприваров. Сега ще бъде извършена и смяната. Христо Йолов ще влезе в игра. Валери Домовчийски напуска. Валери Домовчийски, който на 5 октомври само след 6 дни ще навърши 19 години. Едно страхотно предвещание за бъдещето на състава на Левски. В този матч успя да разкрие в много сериозна степен своето огромно дарование. Непрекъснато сновеше между Миньо и Грихтинг. Често пъти успяваше да ги обърква. Така стана и в 25-та минута, когато успя да осигури пространство за нанасене на удар от страна на Милан Коприваров и се стигна до единственото до този момент попадение в матча. Дано тези смени да освежат малко играта на Левски, защото положението става много напечено пред нашата врата. Сега центриране на Радет. Отново обаче Георги Петков сигурен. Лови топката стражът на Левски. Правим впечатление, че и първи единоборцата започнаха да стават все по-често печелени от френския тим. Точно така е. Сините изразходваха много сили. Според мен вече се проявяват и признаци на умора в някои от играчите. Дано обаче с влизането на Христо Йовов да се освежи контратаката на Левски. Дано до Йовов достигат повече подавания, за да не се изпада в глуха защита, което вероятно ще бъде фатално. Телкийски открадна тази топка. Все пак успя да се пребори, след като Раде в първия миг му отне. И неточен пас на Даниел Боримиров. А Кале отново тормози нашата защита и много добре се намеси Станислав Ангелов, който изчиства в ъглов удар. Много бърз е Канга Кале. Станимир Стоилов ще извърши след секунди и втора смяна. Излиза Седрик Бардон, на негово място в игра с номер 13 Асен Букарев. Ясен е подтекстът на тази смяна да се заздрави защитния вал на сините. Публиката изпраща с заслужени овации френският полузащитник на Левски. Подготвя си още една смяна в състава на Оксер. Жак Сантини ще вкара Рене Болф
Той е централен защитник. Мисля, че дойде от Бърно в състава на Оксер. Дано Левски да успее да удържи този натиск до края на матча. Остават по-малко от 15 минути до края на редовното време. Трябва просто да се раздадат на 200% футболистите на Станимир Стоилов. Да дадат всичко от себе си в тези последни и най-важни минути на матча. Сега Пое към Саня. Коприваров отново се бори там. Телкийски игра също много добре. Успя да попречи на удара на Филип Виола. Парира го. Нов ъглов удар за Оксер. В този момент се извършва смяната. Напуска Йохан Раде. И явно ще се разчита на височината на Болф, който веднага се отправи към наказателното поле на Левски. Лашуер. Високо центриране и тук беше извършено нарушение. Нарушение, да. Срещу вратаря Георгия Петков и видяхме мигновената реакция на шведският арбитър Мартин Ингварсон, който не се подведе по жестовете на двама френски футболисти, най-вече на Бенжамин. Няма гол, спокойствие. Ето, обърнете внимание по какъв начин беше попречено на Георги Петков да стигне до топката. Абсолютно нарушение. Няма защо да не годуват французите. Секунди на отдих за сините. 1-0 продължава да бъде резултата. 12 минути преди края, след гола на Коприваров в 25-та минута. Цялата публика скандира Левски. Всички искат малко по-активни действия в тези последни минути от страна на сините. Милан Коприваров успя да стигне до топката. И сега поредна опасност пред вратата на Левски. Това е Пое. И чудесна игра. Имаше задържане срещу Лусио Вагнер. Нямаше обаче сигнал от Петър Екстром. И Лусио Вагнер тук се спъна, но пък топката напусна очертанията на терена, след като преди това с нея беше играл френският нападател. 10 минути до края на срещата, реванш на стадион Георги Аспарухов между Левски и Оксер. Сините водят с 1-0. Ако запазят този резултат в тези 10 минути, България ще има своя втори отбор в групите на турнира за купата на УЕФА. Георги Петков се караше преди малко на защитниците пред него. Имаше защо не се разбраха там Томашич и Вагнер. Преди малко кой трябва да изчисти. Сега добър пас към Телкийски. Има ли нарушение? Мисля, че да, беше маркирано нарушението от Мартин Ингварсон. Добре се откъсна Телкийски, навлезе навътре и в този момент беше спънат. А може би ъглов удар е решението. Йоаким Флинк посочи, че трябва да бъде изпълнен ъглов удар. Все пак сините успяха да пренесат играта в половината на своя съперник. Телкийски и Елито Позаков, който има навика да огорчава вратарите при изпълнението на такива статични положения. Разбъркване, Даниел Боремиров стига до топката. Ричард много добре се пребори за нея и сега като че ли тук нямаше засада, но трябва да видим повторението. Нямаше засада на Христо Йовов, макар че Йоаким Флинк веднага маркира този непряк свободен удар. Спорна ситуация, но при повторението би трябвало да се убедим в правотата на решението на Йоаким Флинк. Стадион е на крака. Даниел Боремиров играе. Саня. Футболистите на Левски са се изтеглили в по-предни позиции.
Кале. Удар. Много слаб и неточен шут на Канга Кале. Съвсем анемичен удар, но французите като че ли вече са безпомощни и започнаха да хитруват на дребно. Просто Кале искаше да се изпроси ъглов удар. Естествено, Мартин Ингварсон не се хвана на неговият ефтин номер. Георги Петков карва топката в игра. 8 минути до края на редовното време. Левски продължава да води с 1-0. Сега да видим какво ще направи Христо Йовов. Успя да се пребори с опеката на Грихтинг. Йовов към Телкиски ще нанесе удар. Чудесен удар на Телкиски и Фабиен Кол с котешки рефлекс успя да изчисти. Ето това са моментите на Левски. Това са моментите, за които жадуват тези 20 000 възторжени привърженици на този отбор. Една много смислена, много бърза контра, която беше изиграна по великолепен начин от свежия Христо Йовов и разбира се, вярното решение на Телкиски да стреля мигновено. Виоло успя да изчисти след ъгловия удар, но сините отново владеят топката. Телкиски хитро се опита да подаде към Ричард. Все пак се бори между двама. И накрая французите се организират в контраакция. Кой ще бъде по-бърз? Добра игра на Станислав Ангелов, който успя да надбяга Саня. Ето това е Левски. Този Левски искаме да виждаме. Атаки и сигурна игра в защита. Лусил Вагнер търси Букарев. Продължава играта. Топката не напусна очертанията на терена. Асен Букарев. Изгуби топката. Задържава прекалено дълго. Все пак Томашич добре се намеси. Отново Букарев. Той към Ричард. Вляво е Коприваро, в центъра е Йовов. Този път няма засада. Ако беше преминала тази топка, отиваше точно на крака на връхлитащия Ричард. Много бърз матч. Остават 6 минути до неговия край. Европейски матч с страхотно темпо. Сините обаче играят доста рационално. Играят като голям европейски отбор. Отбор с характер, с менталитет на победител. Още малко остана. Канга Кале. Виоло търси в предни позиции. Там Томашич се извисява. Лашуер. И отново сърцата намеса на Томашич и след това срещу него беше извършено нарушение. Георги Петков тръгва да иска някакво обяснение от тъмнокожия нападател на Оксер. Зърна обаче строгата физиономия на Мартин Ингварсон. Дигнал му се адреналин на Георги Петков, така както и на всички нас тук на стадион Георги Аспарухов. Съвсем нормално е, 20 000 зрители са на крака и непрекъснато скандират имената на своите любимци. А пък шведският арбитър подканя Игор Томашич да му бъде оказана медицинска помощ извън очертанията на терена. 6 минути и половина до края на редовното време. Левски води срещу Оксер с 1-0. Гол на Милан Коприваров в 25-та минута. Коприваров именно се бори там. Сега Лашуер. Добре е блокиран от Букарев. Много добро включване на Асен Букарев. Който също отнесе много критики тази есен, но с поведението си в минутите, в които е на терена на стадион Георги Аспарухов, вдъхва много оптимизъм за това, че може да се разчита на него, но сега да проследим тази опасна акция и чудесна игра на Лусил Вагнер, който предугади къде ще бъде насочена топката. Тя беше насочена опасно към Саня и контраакция за сините. Не стигна тази топка до Христо Йовов, но идеята беше великолепна и добре, че Фабиен Кол беше на вратата на Оксер. Иначе нищо добро не очакваше французите. Добре беше това за тях, че имат такъв прекрасен страж. Отново Йовов с Коприваров. Много добре комбинира двамата. Да видим дали Йовов
ще може да се пребори за тази топка. Не е добра игра на Саня. 3 минути до края на този матч. Инфарктни 3 минути. Жан-Паскал Миньо ще изпълни тъча. Много трябва да внимаваме в тези последни минути на матча. Това е Лешуер. Срещу него е Вагнер. Един на един игра Лешуер. Все пак подава. Центриране. И там се размина. Бенжани Варовари не успява да достигне до топката. Изобщо прави впечатление от личното подсигуряване в защитата на Левски. Когато примерно топката е в Акале и ако той елиминира човекът, който трябва да го охранява, то в дясната зона веднага се намесва Топозаков. Отляво пък Игор Томашич помага на Лусио Вагнер. Забележителен синхрон наблюдаваме тази вечер в защитната формация на Левски. Лично за мен изводът е ясен, че когато искат, могат. Ето го Топозаков, като истински капитан. Сега добър пас. Йолов не успя да достигне до топката. Точно така трябва да бъдат пресирани французите. Лешуер. Грешка. Лусио Вагнер открадна тази топка. Продължава Вагнер напред. Да видиме. Продължава сам. И накрая сбърка. Лешуер там. Изчиства в последния момент. Вече Фабиан Кол не беше на вратата дори. А тук матчът просто можеше да приключи. Длъжен беше бразилски защитник на Левски да види включването на Даниел Боремиров, след като Христо Йолов успя да увлече с своя бек наляво, успя да увлече Виоло и по този начин се отвори пространство за нахлуващия Боремиров. Жалко, че Лусио Вагнер, който хвърли толкова много сили в този матч, можеше да реши всичко, а сега ще трябва да тръпнем до края. Има известно разминаване между хронометъра и часовника, който е на стадиона. На нас всички ни се иска по-бързо да свършат тези минути, но ще трябва да тръпнем до края. Паска Макале. Браво на Станислав Ангелов. Точно така. През второто полувреме сякаш открути тъмнокожия футболист Станислав Ангелов. По-рядко играе Акале с топката. Все пак тъч полза на Оксер. Центриране, това беше Пое. Трябва да бъде блокиран там. Добре. Елин Топозаков ще остави топката да излезе извън очертанията на терена. Но тук трябва да отдадем заслуженото и на Миланко Приваров, който се беше върнал да помага на своите колеги от защитата и който с шпагата си успя да елиминира възможността, която се откри пред Бенджамин да нанесе удар. Още по-ясно се видя това преди малко, когато при пробива на Лусио Вагнер лявата зона на защита на Левски се беше оголила. Именно Миланко Приваров се върна и взе мястото на ляв защитник. Ерамуик бе напред към Боремиров. Боремиров към Телкиски и отново Йовов се бори и дори успя да надбяга играча с номер 4 Стефан Грихтинг. Последни отчаяни опити на Оксер да върнат гола, който им отбеляза Коприваров в 25-та минута и отново прекрасна игра на Игор Томашич. Много стабилен, много разумно действа тази вечер. И най-добре е, че Петър Екстром е категоричен, тъй като много добре даде знак, че последен с топката и игра Бенджамин. 20 секунди до края на редовното време. Колко бавно тече времето в този момент. Георги Петков не бърза, естествено. Няма за къде.
Сега трябва силно да шутира топката напред. Няма как да бъде стигната тази топка от Саня. Тък за Левски още няколко секунди ще бъдат спестени. А сега тези додюкания са за това, че матчът ще бъде продължен с 6 минути. Струва ми се твърде много. Абсолютно неадекватно според мен. Нямаше кой знае какви прекъсвания. Само на 2-3 пъти медицинските екипи оказваха помощ на пострадали футболисти. Интересно решение на Мартин Ингварсон. Няма как, ще трябва да ги изтърпиме и тези 6 минути, да ги удържиме. Прекалено много е в други двубои с много повече единоборства, с много повече нарушения. Съдиите не си позволяват да дават продължение повече от 3-4 минути. Цели 6. Доста арогантно ни прозвуча това решение. Виждам, че Мари Стоилов подготвя още една смяна. Това е младият Антон Вергилов. Антон Вергилов е защитник, юноша на клуба. Роден е през 85-та година. Сами може да си направите извода от какви футболисти е изграден отбора на Левски. С този млад състав той е на път да извърши истински подвиг. Тук може би Мартин Ингварсон трябваше да отсъди нарушението. Опасната игра срещу Мечо Телкиски. Все пак Елин Топозаков, изключителен биткаджия беше тази вечер Елин Топозаков, и изчиства топката извън очертанията на терена, за да бъде оказана помощ на неговия съотборник. Да, Мечо Телкиски ще бъде... Виждате с лакът колко грубо беше ударен по врата. Мечо Телкиски ще бъде сменен от Антон Вергилов. А секундите минават. Няколко минути остават. Трудно ми е да опиша атмосферата на стадиона в момента. Абсолютна еуфория. 3 минути и половина ни делят до един много сериозен успех на родния футбол. Един успех, който чакахме в последните години. На няколко пъти бяхме на ръба да влезем в групите на Шампионската лига. Сега обаче в този формат на турнира за купата на УЕФА, мисля, че с успеха на ЦСКА над Байер Леверкузен, и ако сега сините се умеят да удържат гола на Милан Коприваров в 25-та минута, ние ще имаме едно много по-сериозно присъствие на европейската клубна сцена. Един подобен футболен празник неминуемо ще даде много самочувствие и на ръководители, и на треньори, и на специалисти. Ще даде една нова вяра на много меценати да инвестират в детско-юношеските школи на отделните клубове. Сега да видим обаче Елин Топозаков. Мисля, че поправи своята грешка. В първия момент останахме изумени от начина, по който предостави топката на Саня, но в сетния миг Елин Топозаков успя със странична ножица да отрази тази опасност. Отново балонно центриране към полето на Левски. Там имаше нарушение срещу Елин Топозаков, което не беше маркирано. Мартин Ингварсон, и сега контратака за Левски. Засада. Христо Йовов беше в засада, но ми се струва, че шведският арбитър трябваше да види това нарушение, което беше извършено срещу Елин Топозаков, който направо беше покосен в малкото наказателно поле, в вратарското поле, където пак сега лежи Георги Петков. Само за миг шведът се направи на разсеяна. Това можеше да струва много скъпо на тима на Левски. И наистина имаше грубо нарушение срещу Елин Топозаков. Много добре се видя на повторението. Виждате го сега още веднъж как с левия крак си помогна тъмнокожия нападател на Оксер, за да елиминира присъствието на Елин Топозаков. А сега пък помощ
се оказва на Георги Петков. Страхотен мач за Георги Петков. Дори в тази ситуация, при която не беше маркирано на нарушение, извади този удар. Невероятно спасяване на пазарджиклията. Просто нямаме секунда отдих, за да помечтаем и за един трети наш участник в групите в турнира за купата на УЕФА. Да не забравяме, че тази вечер от 21 часа 45 минути е реванш Генк Литекс, матч, който Българската национална телевизия ще ви даде възможност да видите. Пряк свободен удар за Оксер. 30-40 метра центриране, което обаче не вещае никаква опасност за Георги Петков, който излиза и съвсем спокойно и уверено лови. Мисля, че е време вече да чуем и последния съдийски сигнал. Не бърза обаче шведския съдия. Засада. Този път е категоричен на Петър Екстром. Хайде вече. Вече изминаха и тези 6 минути. 7 минута над редовните 90 се играе. Георги Петков ще бъде наказан с жълт картон за това, че куцайки си позволи леко забавяне. Според мен обаче Мартин Ингварсон опъва вече нервите на тези 20 000 зрители в този инфарктен двубой. След като даде едно неочаквано дълго 6-минутно продължение, матчът навлиза в своята 97-ма минута. Бенжени. Атака за Оксер. Акале. Центриране. Там се разминават футболисти. Пое това удар и аут. Станимир Стоилов се съблича с Акото. Наско Сираков също е на крака. Естествено, че негодува. Ако сега в последните секунди беше паднал гол, това щеше да бъде обирът на века. Интересно защо обаче шведският арбитър още не дава края на този матч. Тече 8 минута на продължението. Вече тук на стадиона никой не знае кога ще бъде даден краят на този матч. Всички следим реакцията на Мартин Ингварсон. Даниел Боремиров до Башуар успя да изчисти тъч за Оксер, но още 3-4 секунди. Това е невероятно, просто може би му е спрял часовника. Сега го погледна, но няма съдийски сигнал. Тук в полза на Оксер. Жак Сантини в момента е до Станимир Стоилов. Четвъртия съдия е принуден да му показва мястото, където трябва да се намира. В същото време Оксер прави нова атака и това е последния съдийски сигнал. Левски влиза в групите на УЕФА. Втори български отбор тази вечер се класира за груповата фаза. Трябваше този матч да продължи 98 минути и 11 секунди, за да бъде даден неговия край. И така, Левски печели срещу Оксер с 1-0. Голмайстор Коприваров в 25-та минута. Тази вечер българският футбол оборва всичките си критици и доказва, че притежава нужната класа. Очаквайте след минута мнения, ексклюзивни интервюта от терена. Антония Близнакова вече е долу и абсолютно фере се получава на стадиона. Абсолютно всички запалянковци и почитатели на Левски със своите сини шалчета адмирират своите любимци. Абсолютно заслужен успех на Левски, който тази вечер се показа като европоец, показа характер, показа менталитет на победител, успя да излъже своя именит съперник, успя да реализира една от добрите си атаки към вратата, охранявана от Фабиен Бантер. Кол игра много разумно, много рационално, не се подведе по някакви чувства. Дори когато водеше с 1-0, дори когато публиката беше в еуфория. Ето, виждате как стана този гол. Много интелигентното изиграване от страна на Даниел Боремиров, последвалата асистенция на Валери Домовчийски и разбира се този кинжален, този смъртоносен, този убийствен удар на Милан Коприваров в 25-та минута.
И така Левски е победител, сините ликуват и наистина са при своите най-верни фенове. София няма да спи. Една е доста изстрадана. Изстрадана, но затова пак доста радостна. На такъв отбор като Оксер да победиш не е малко. Това говори за труда, който вложиха момчетата и начина, по който играха. Изтръпнахте ли като видяхте продължението, което беше вдигнато? Нищо не разбрах. Изтръпнахте ли като видяхте продължението, което беше вдигнато? Аз се стръпвах при целия мач, но бях спокоен. Начина, по който събранихме, нямаше начин да ни издържиме. Просто момчетата играха прекрасно. Кой момент беше най-трудно? И докато отбележим гола. Тази вечер София няма да спи. Всички ще стискаме палци на Литекс, който малко след 9:30 българско време ще излезе в Белгия в матч реванш срещу Генк. Всички ние, разбира се надяваме, че футболистите на Литекс ще излезат с самочувствие, ще подходят много прагматично към този матч. Успяха в последните минути на негативно развиващия се за тях двубой в Ловеч срещу същия този белгийски Генк да покажат, че имат характер, че имат зъби. Надяваме се и тази вечер да бъде така. А иначе всичко останало ще свърши тактическия гений на Любко Петрович. А сега нека да проследим тази синя фиеста, тази синя феерия. Има за какво да се радват футболистите на Левски. Не толкова, че отстраниха Оксер, колкото по начина, по който го направиха. И така, след като изиграха едно европейско полувреме на Абедешан в Оксер, тази вечер изиграха 90 европейски минути срещу същия съперник и съвсем заслужено триумфират след този край, а той дойде доста късно, след 98 минути и 11 секунди игра. Верно е, че накрая всички прегракнахме, всички очаквахме още в края на 6-та минута на продължението на матча шведският арбитър Мартин Ингварсон да свири край, но той явно пък искаше да даде още някаква друга минута, в която младите футболисти на Левски да се закалят, да добият характер на истински бойци. Сега виждаме и ръководители, и футболисти да обикалят стадиона. Това е обиколката на триумфа. Същото сториха преди час и половина футболистите на ЦСКА след прекрасната им победа срещу Байер Леверкузен. Голяма вечер за българския футбол. Голямо израстване показват българските грандове. До този момент видяхме и ЦСКА, и Левски. Колко тактически грамотно изиграха целия матч. Сега Антония Близнакова виждаме, че има нов събеседник. До мен една доста изстрадана, но заслужена победа на Левски, така ли? Изигра тактически правилно матч. Смятам, че изпълнихме указанията на треньора и затова заслужено победихме. Трудно ли ви беше да се защитавате, особено на края на матча? На моменти трудно, но на моменти лесно, зависи от ситуацията. Така на футбола срещу всеки един отбор е така. Казва, че апетита идва с яденето, сега отивате в групите там. Надявам се да имаме късмет да паднем в хубава група и да продължим още по-добре. Разбира се, въпреки драмата на Локомотив Пловдив в Бургас, ние трябва да отдадем заслуженото и на момчетата на Едуард Тераносян. А сега виждам, че нашата колежка Вера Кръстева е до Георги Петков. Чувстваш ли се герой? Целият отбор е герой. Всички момчета се раздадаха и това си казахме преди матча, че това е матча за нас. Това е матча на годината. Тук се вижда кой какво може, а не в 20 матча. Колко изстрадана е тази победа? Много е изстрадана. Сега видях Джиоба. Аз бях в същото положение като него с патерици и просто искам. Сигурно и мои колеги от отбора ще посветят тази победа на него. Той заслужава много. Какво ви казва Тодор Батков долу на терена? Аз не съм разговарял с него, просто сигурно не е поздравил. Не знам, не мога да ви отговоря. Благодаря. Много качествени представяха сините тази вечер, но трябва да отбележим само 3 опорни точки на тази вечершната им победа срещу френският Оксер. А сега да видим още един от героите на този матч. Голмайсторът, точният стрелец за Левски в 25-та минута, Миланко Приваров. Щастливия голмайстор Миланко Приваров. Този матч като че ли беше много важен за теб, след като беше позагубил доверието на треньорския щаб? За мен всеки матч е важен,
Благодаря на треньорското ръководство, че отново ми гласува доверие и се радвам, че отбелязах победния гол. Беше ли допълнително мотивиран след мачовете, които прекара на резервната скамейка? Не, винаги съм мотивиран, когато играя с Далевски. Няма значение дали влизам като резерва, дали изобщо не влизам или съм след 11-те. По време на мача, кой момент ви беше най-труден и имаше ли момент, в който се чувствахте малко или повече разколебани? Може би последните минути бяха най-трудни, но нормално. Отбора на Оксер се опита да изравни резултата и се радвам, че не успяха. И просто, може би, отвътре идва това последните минути да играем защитно. Какво е усещането да сте в Европа? Не знам, сега ще видим. От тук нататък до добрите отбори ще видим. Оксер не беше ли такъв? Такъв е, но сега първа започват големите мачове за Левски. Мерси. Имаше 3 опорни точки на тази чудесна победа на Левски и това бяха духът, характерът, менталитета. И мисля, че точно капитана на тима Елин Топозаков е еманация на тези 3 качества. Капитана на сините Елин Топозаков. Топчо, какво е усещането да сте в Европа? Вижда се каква е еуфорията по трибуните. Нашата радост не е по-малка, така че всички се радвахме, макар че е така изстрадано. Стигнахме до групите на УЕФА, мисля, че беше много по-сладко. Като че ли основната тежест в този матч падна върху защитниците? Да, този матч играхме грозно, може би до някъде, но важна беше целта. И въпреки, че пак повтарям малко грозна игра, за нас беше важен успеха. Докато когато играем така красиво и футболно, не можем да победим. Имам предвид срещу Берой и примерно срещу Пирин в българското първенство. Така че по някой път целта оправдава средствата. Бяхте ли спокойни? Спокойни, силно казано. Естествено имаше някаква тръпка и напрежение, но мисля, че това ни мобилизира до край и радвам се, че така издържахме на това напрежение и постигнахме нашата цел. Възражда ли се българския клубен футбол? 2 отбора вече са в групите на турнир за купата на УЕФА. Да се надяваме. Все пак и в Шампионската лига има отбори, които правят така пробиви. Защо и ние да направим нещо запомнящо с тази година? Мерси. Колко ценна е победата на Оксер и класирането на Левски в групите на УЕФА? Аз мисля, че постигахме нещо, което до сега нито един български отбор не беше постигнал. Искрено се радвам, че успяхме така да доставим радост на всичките тези хора, които бяха дошли на стадиона да ни подкрепят 100 минути, а и на всички хора, които ни изтискаха палци от телевизионните екрани. Това ли е най-сладката победа за Левски? Аз мисля, че това е най-сладката победа в историята на Левски. Как ще коментираш и успеха на ЦСКА? Аз искрено се радвам, че отбора на ЦСКА така успя да се класира. Колкото повече български отбори се класира в този турнир, толкова по-добре за българския футбол. Колко висока е летвата, която се поставя Левски в УЕФА? От тук нататък ще играем матч за матч. За нас най-важното е да постигнем, разбира се, и победа и в групите. Все пак аз мисля, че ще напълним по същия начин стадиона, както на днешния матч. Какво е усещането да играеш пред такава публика? Аз мисля, че е удоволствие да се играе пред такава публика. Искам да се поклоня пред тази публика, която не спря да ни подкрепя от първата до последната минута и им желая още доста радости да изпитат с синия отбор. Благодаря, успех! И така чухте мненията на главните действащи лица. Завършихме с неуморимия 35 годишен Даниел Боримиров. До този момент тази вечер имаме 2 отбора, които са се класирали в групите на УЕФА. Бъдете с програмата на Българската национална телевизия, защото ви очаква ново пряко предаване, този път от Белгия с матча Генк Литекс. И така мисля, че ви направихме съпричастие на една част от този празничен европейски български футболен маратон. Казвам европейски и български, защото българите като че ли вече сме и в футболно отношение в Европа.